Всеки път си казвам, че е на другата страна и то винаги е на другата страна. Добър вечер, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV. А случая с мен и тази шапка на предаването е същия, като с всеки един нормален човек и USB порта и USB кабела. Винаги е наобратно да му се не види. Тъй че, за да не може всичко да е наобратно, а да е малко по-симпатично и прекрасно за вас, тук никога не съм сам в това студио, а до мен е моята прекрасна колега Валерия Василева, или по-позната ви като Нил. И отново сме ви подготвили една труба. Един път ще ме представиш ли мене? Не. Да се почувствам специален. Трябва да сменим местата. Не се случи това. Добре, окей. Okay. Но да, отново сме ви подготвили една нова интересна доза новини. Тази седмица е малко по... Така да casual. Casual, да. Не точно. Не точно. Не точно. Да, не точно. Всъщност и спорта се случва и на другите, както и на нас. А ако не сте забелязали за... Не знам, всъщност има... Първата новина, може би. Да, да, да. След малко ще започнем с новините. Просто да кажа една много интересна, много, много интересна новина за феновете на Counter-Strike Global Offensive. В момента течеят финалите в Star Ladder, сезон, не знам кой. Star Series вече се нарича, не Star Ladder. Където моите момчета от NIP все още са живи, все още са там. Energy също са важни за нас, защото там играе Цецо, серия. Другото интересно нещо, което пък всъщност не е толкова приповдигнато, но именно заради това съм с тази тениска. Отбора на Windigo игра финал в Германия, но загуби от, в балканското дерби срещу отбора на Valiant. Но това не означава, че понеже вече е минал турнира, който спечелиха в Китай, вече е минал хайпа около тях, означава да спрем да ги подкрепяме, тъй че машини смело нагоре. Това, че сте спечели един финал и сте загубили следващия, не означава нищо. Напротив, това трябва да ви мотивира още повече в следващия ивент, в който участвате, отново да играете финал. Искрено ви го пожелавам. Пожелавам всъщност и да играят на финалите на професионалната серия на ESL. Но сега е време да влезем малко в по-кежуал новините, малко по-тези, които засягат масата от нас. Изключение на първата новина. Да, изключение на първата новина. Да, изключение на първата новина, която, понеже обичаме много да хвалиме българите, които са успяли нещо, време е да споменем и първият, който така беляза в по-прясното бъдеще българската следа в e-спорта, а именно Иван Иванов, или по-познат ви като Mind Control, който отново блесна с много интересна победа. В петък Иван заедно с Team Liquid спечелиха финала на Upper Bracket EU Group B от квалификациите за MDL Disneyland Paris Major. Да, ако наистина да се очудвате, приемно Вал на теб да ти кажа, самите финали ще се случат в Disneyland на Dota. Чук, много яко. А защо? Еми, защото могат си го позволят. Отбора поведе с 2 на 1, като първата игра беше, меко казано, луда. Дота плюс предвижване, т.е. предвиждаше 99% шанс за победа на OG, които водеха с около 17 кила и 16 000 злато. Но нашите успяха да обърнат в 3 лъра, продължил цели 65 минути. Втората игра взеха OG по бързата процедура с риск да бутнат директно тир 4 тауера, без да вземат бараки, и им се получи за малко на коса. В третата игра нашите... Естествено, прегазиха опонента си, като Mind Control и GH блестяха от началото до края. Така отбора на Liquid се класира за Disneyland. Виж колко яко звучи, байлай. Мисля, никога не си мисля, че всъщност, ако представи си за това, ако отидеш сега на Mind Control на миналото, нали, ако се върнеш и му кажеш, а пич, ще ходиш в Disneyland, нали? Смисля, на Major, на Dota. Тенце, нали, му кажеш, ама няма да ходиш, нали, на катарушките, ще ходиш да играеш на компютърни финал, да. Игри, такива да, ни... финал, и то така 100% няма да си повярва. Да, това е. Аз обаче наистина много се кефа, защото малко off topic минаваме, но ще е наистина за малко. Безкрайно много се радвам, че днешната младеж, днешните новата генерация геймъри, имат възможността, а на всичкото отгоре вече имат и условията, да се развиват и да участват в голямата сцена на гейминга много по-лесно и с много по-голям шанс да успеят, отколкото някога предишните генерации са имали. Нека да не забравяме отборите по Counter-Strike на България, които бяха направо удавени в талант. Разбираш ли?
които не са успели да успеят, т.е. които не са успяли да блеснат поради финансови причини, най-вече условия, амбиция и така нататък, защото никога самата индустрия не е била толкова силна, колкото е в момента, че да ги пушне, както в момента се случва. За всичкото отгоре аз съм на мнение, че дори с годините, които предстоят, нещата ще бъдат още по-скандални, дори ние няма да може да си го представим след 10 години. Да, аз наистина, нещо, което най-много ме радва, е, че въпреки всичко, въпреки нашия невероятно малумен менталитет, въпреки нашата национална слабост да завиждаме на ближния си и да гледаме да го прецакаме, ние въпреки това успяваме да имаме отбори, успяваме да имаме индивидуалности и успяваме да сложиме нашето трибагриниче така там някъде в стримовете, да, което е много, много важно. Защото аз съм сигурен, че почти нито една друга нация, ако беше хендикапната така, нямаше дори да се чуе за нея. А всъщност ние сме даже при положение, взимайки факта колко сме малки като нация, да, и всъщност колко много легенди имаме изобщо на e-спорт център, защото то не е да, само на едно място. Да, Здравко. Знаеш ли, има един пич, който никога няма да го забравя като човек, но никога не съм узнал името, който беше световен шампион по един онлайн снукър или билярд, беше Карман 3D или нещо, какво се казваше, който буквално нямаше ВЦГ, което той да не го спечели. Разбираш ли? И никой никога не е казвал нищо за него. Може и аз да греша с информацията, но не спомням, че имаше едно момче, дето всяка година ходеше на ВЦГ. Моля? А, така. Тъй, че направо е скандално. Но да продължим напред с новините, защото стига сме говорили за PC-та, време е малко и за конзоли, от които напоследък, ако ме следите в Инстаграм, ще разберете, че безкрайно много обичам. Да, особено както заиграеш на FIFA. Yes. Много време да обявим за тази месечните игри за PS Plus акаунтите. А това са, че Sony обявиха две заглавия, които ще може да получим през април месец с активиран PlayStation Plus. Те са Conan Exiles и The Search. Първата игра излезна още миналата година през май месец и представлява онлайн мултиплеер survival игра в света на известния Conan Варварина. Която също е много яка игра. Да. В нея ще може да построите и да развиете свое царство. В PlayStation магазина тя струва цели 99 лева и 90 стотинки. Втората игра е Action RPG, което ще ви въведе в свят, който да ползваш екзоскелети е нещо, което е, в смисъл в това да ползваш екзоскелети е нещо нормално. В PS2... Екзоскелети, да. Да, не, защото много... Много, да, не, много ти бързичко. Говориш много правилно, но наистина начина, по който казваш екзоскелети, е много такова едно... Странно. Но да, тази игра всъщност струва 79 лева и 90 стотинки. Тъй, че... Win-win. Тъй, че да, win-win. By the way, по най-трудния начин в света разбрах какво е PS Plus и какви предимства дава то съвсем наскоро. Тъй, че да, определено... Трябваше да играеш нещо онлайн, за което трябваше да си купиш. Да. Така всички откриват за PlayStation. Нещо има променено в картината. Нещо е много... Нещо... Не знам дали оценявате най-добрия стрим в България. Нали, не мен, а начина по който го не виждате. Виждате ли как няма дилей? Колко ясно се вижда. Цветовете са правилни. Това е защото си имаме нашия Overmind. И може да го гледате и на телефоните, и на таблетите, и на PlayStation-ите, на телевизорите, и на Nintendo Switch, ако искате. И на телевизорите, как са смарт. Да, by the way. Те, че мога гледат на всяка. Знаеш ли какъв проблем имах? Е, това е за на кафе тема. Само да кажа. Че, много да. Кратък off topic. Да, на кафе. Здравейте, вие сте с кратката рубрика на кафе. Ако случайно имате акаунт в Amazon.de, много внимавайте да не си активирате Video Prime услугата, което е онлайн subscription, като Netflix, който струва... Към Amazon Prime. Не, Amazon Prime е друго. Това е Amazon Video Prime, което е като Netflix и онлайн стриминг на филми и таки гзри. Което не знам как съм го активирал, но буквално няма нито един сайт на този свят, собственост на Амазон, през който мога да го спра. Навсякъде в момента, в който натиснете End Subscription,
ти излиза, те фърля в нова страница, която ти казва: тази страница не е открита, но ти можеш да разгледаш кучетата на Амазон. И някаква сладка снимка на кученце. И няма сапорт. Тръгваш да търсиш сапорт и се оказва, че България не е въобще в региона на Amazon.de. Нищо, че ние може да си пазаруваме само там. И гледаш, то просто няма изход. И после през 10 000 сайта намерих някакъв онлайн чат, в който да се свържа с в който да се свържа с Amazon и някакъв Джон да ми спре сабскрипшена. Ама ти го спря, нали? Спря ми го, да. Направо ви казвам, има и такива филми, пък със скайп какви филми имах, но това е в следващия епизод на кафе. Аз имах много, един път имах много сериозен проблем, смисъл, продължи няколко месеца. Всеки път, като получа един имейл, не е такъв subscription имейл, да? На които са ти такива новините. И всеки път цъкам, нали, отпиши, и не ставаше, и не ставаше. Бях така, the fuck, човек, смисъл. Но... говорим за една от най-големите авиокомпании в света, човек. Да, и аз тук говоря за Amazon. Имай предвид, че мен са ми цицали по 6 евро в продължение на година и 6 месеца. И аз си мисля, че това е Twitch Prime, а то не е. И си получавам фактурки и всичко как си трябва. Разбираш, аз му питам, другия епизод на кафе очаквайте. Но сега е време да продължим с една доста интересна игра, която буквално ни префърля в друг свят. Отново става въпрос за хазарт и за много пари. Не знам за какъв хазарт става въпрос в Амазон, но знам за какъв става въпрос в Гвент, защото тя най-накрая ще се появи за смартфони. А ако не се сещате, Гвент е унази готина игричка, която може да играете в The Witcher 3 и е много, много яка в своя жанр. Даже според мен е доста по-интересна от Hearthstone, но това няма да го казвам, се риска да не обидя някого. Тъй, че очаквайте Гвент за смартфони. Феновете на CCG играта Гвент скоро ще могат да изпитат удоволствието да играят в движение. Мобилната версия на играта ще се появи по-късно през годината за какво? Естествено, за най-добрите телефони. за iPhone. Детайл относно появата на Android версията ще бъдат съобщени на по-късен етап. Подготвяме се дълго и усилено, за да адаптираме, Гвент за смартфони. Това съобщи Джейсън Салма, гейм директора на Gwent The Witcher Card Game. За да поддържат, за да се поддържат мобилни устройства, ние успяхме да адаптираме голяма част от технологията, включително и GOG Galaxy, която управлява мултиплеера на Gwent. Мисля, че нашата визия за произвеждане на Gwent в смартфони, съчетава най-доброто, което предлагаме както по отношение на графиката, така и по отношение на геймплея. Нямам търпение да споделя повече детайли по темата по-късно през годината. С тези думи завърши, разбира се, Джейсън Слама. Или Слейма, или не знам, както там се казва. Но това е много яко, защото обвисли все още има пазар за карт геймовете. Да, плюс това според мен е много, в смисъл, тъпо е дори да го кажем, така? Да нямаш смисъл, да имаш картова игра, която да няма за телефон. И е така, и не е така, защото от Witcher не е от тези тип заглавия, които са от заглавията, примерно на Blizzard или на Valve. Не, разбираш, да, за това, че не е такъв тип заглавия, но идеята е, че всъщност тази игра е такъв тип игра, която е... Да, би било добре да има за телефона. Не, смисля, това не е Personal Battleground, който за мен е абсолютно ненужно да го има за телефона. Чекай само, ако само искаш ли да те обора? Че Players No Battlegrounds Mobile е 4 пъти по-играна от Players No Battlegrounds за PC. Значи това е... значи ако си влезеш в Android телефонченцето и видиш коя е най-играната игра, нали, като изключиш абсолютно ретарднатите, първите три, Players No Battlegrounds Mobile е на трето или четвърто място, което срещу конкуренция от сорта на Candy Crush Saga и такива катани си е топ кек. Главно срещу основно жени. Всъщност. Доказано е, че най-големия процент, които играят такъв тип игри, нали, Candy Crush, Saga и подобните, са всъщност жени. Аз пък много се кефа и, by the way, много искам да отворим тема, в която да участвам, която да е отново за жените геймери, тенденцията на дамите, които играят игри, но наистина тези, които играят игри, а не тези, които се легавят. Защото напоследък попаднах на две или на три стримърки и съм дълбоко разочарован от две от тях. Демеко 3-2 съм супер доволен, защото те играят някакви игри, които обвисли не разбират.
Обвисли не им харесват, но го правят, нали, с една определена цел. Но пък има и такива, която пък третата е коренния контраст на другите две, когато екшери сигурно ще ми отвори камбаната на PUBG. И ще я бие, все едно е Великден, разбираш, все едно е 12 часа, все едно е Коледа, все едно е ако се жени. Дън, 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 дън. Добре, значи, Валя, чуваш ли оттатък, мога да запишеш? Да. Да, бай-бай, това е много яко. Даже ще се радвам да има някой гост, защото наистина, според мен, това е начина жените да се адаптират в гейминга. Т.е. по-скоро те се адаптират много давно, просто да им се даде правилната светлина. Защото в момента, като кажеш женска стримърка, си представяш някоя с хубави очи и Are you single? Yes, of course! И от татъка некои носи в купичка ядене. Това кое? А, домакина ми. Да, да, домакина ми. Нали, за да може да има subscription и веднага да фърчат. Но няма никакво значение, защото трябва да продължим напред. Да, трябва да продължим напред и да си говорим за VR и по-точно VR света или това, че има нова VR система, която където ще жените ще избухнат много. Да, която ще бъде изцяло на Valve и това е Valve Index. Неочаквано в петък Valve стартираха тизър сайт, обявявайки своят нов VR headset, наречен Valve Index. Изглежда, че новият им продукт ще е напълно разработен от тях, а не заедно с дългодишния им партньор HTC. Да, защото май този департмент, by the way, вече е затворил, това не е официална информация. В HTC? Да. Интересен. В смисъл, май се отскупнал, не знам, някакъв много тежък филм чето в Reddit. Найс. Nice. Да. Към момента няма предоставена информация относно хардуерите му специфики, но се знае, че най-вероятно ще разполага с 4 широко ъгълни камери и adjustment slider за отчитане. Кога се очакваме да излезе? Поне чакаме да има информация през май месец. Забелязваш ли обаче как преди 2 години, сега 2017, помниш ли, правихме събитие в Пловдив, Let's Play Пловдив, което беше 6 дни подред за нас, където наистина така наблегнахме много сериозно на VR-а. Там даже имахме и едни партньори. И тогава, като си говорихме за VR, вече си представяхме 2019-2020 VR-а да има някакъв сериозен процент от гейминга. А това е точно обратното в момента. И това също е една много готина тема, която много ми се иска да я засегнем, защото има една VR-а, основна причина. Е, да, най-вероятно не е още оптимизирано достатъчно, за да не ти става лошо и да... И още една добре, две са най-то причини. Кажи ми и втората. Факт е, че още VR е скъп. Да. За, ако не кажем, нали, VR, който е за PlayStation VR, който даже може да го вземеш, нали, за 500 лева вече мисля, че не бъде, но реално VR, който е Oculus Rift, примерно, струва адски много и трябва да имаш адски скъпа машина, за да мога да го подкараш. И в същото време мога да го играеш за 10 минути и това при положение, че нямаш никакви проблеми с вестибуларния апарат. Да, това е малката уловка и според мен това много така хубаво беше прикрито от всички, които се занимаваха с VR и които се бяха хайпнали и вижте, че някакси остана така леко плюс встрани. Не, плюс това няма и достатъчно яки игри. В смисъл, примерно не е... Ема не, то виж, то все още няма... търсенето определя предлагането, а не обратното. Разбираш ли? Явно не толкова много има, хора бяха... Има и обратното. В смисъл, благодарение... Това вече е чисто маркетингов трик, но благодарение на маркетинг ти можеш да накараш хората да искат нещо, което всъщност на тях не им харесва, но ако го направиш достатъчно добре маркетинг, като ще мога да го караш. Япех се... Не, примерно като тия супер гадните Фила Кетсва от 90-те деца в момента, супер популярни, които никога на никой не са му харесали, никога никой не му харесват, но благодарение на това, че наложих, в момента сега са едно от най-газарски неща, ако искаш да си модерен. Да, мене и ти обувките на Баленсиага много ме дразнат. Да, именно. В смисъл, въпросът е, нали, на предлагането. Абсолютно съм съгласен с тебе. Ето, че обаче предлагането от Wolfenstein идва и вече датата е ясна. Wolfenstein Youngblood идва на 26-ти. Кога? Юли. Да, готини хора, лятото ще гърмиме отново по-нацисти. Wolfenstein Youngblood ни беше тизната още миналата година. Играта ще ни върне в света на едноимения франчайз, но този път по един различен начин ще бъде така доста интригуващ. Като ще може да убиваме нацисти с какво? Другарче. Много интересно. Да. Кооп шутера най-сетне ще си има официална дата на излизане, а именно 26 юли.
За първи път в франчайза няма да играем с BJ Black Zovich. Нашият герой липсва и по неговите следи тръгват двете му дъщери. Близначките Джес и Соф. Сцената на случващото се ще е окупираният от нацисти Париж и ще си имаме скрита база в катакомбите. О, вече ще сме Мишел от съпротивата. Както вече стана ясно, ще може да играем с кооп, като за случая е предвиден Buddy Pass опция, с която ще поканим приятел, който не е закупил играта, да я изтегли и да играе с нас. Всеки закупил Deluxe Edition ще получи, ето тук вече почнаха да гърмат по нацистите, всеки закупил Deluxe Edition ще получи споменатото Wolfenstein Youngblood идва едновременно за PlayStation 4, Xbox One, PC и дори за Nintendo Switch. Тъй че, това е много як ход, by the way. Това ще е много яко. Ето аз приемам прасич купува Wolfenstein и ка дзингара идва да ги мачкаме. Аз съм много нацепен. В този ред на мисли, не знам дали гледахте клипа на Rammstein, но аз съм още в тежък потрес. Не съм. Новия им клип е, аз не мога да повярвам, че това в това политическо коректно време може да се появи някъде, някога. Това е Rammstein емоции. В смисъл, могат да си го позволят. Не могат да си го позволят, трябва да го изгледаш. Продължаваме напред следващата новина, която идва от далеч други по-готини конзоли. Да, от далеч други малко така по-забравени конзоли, които някои от вас може никога не сте виждали. Да, а именно, че Sega Genesis Mini Retro конзол ще излезне тази есен. На Sega Fest 2019, голямото ес, обяви релиса на ретро версия на своята Sega Genesis конзола. Тя ще излезне по-късно тази година, взимайки пример от преките си конкуренти Nintendo и Sony и техните NES Mini и PlayStation Classic. Според официалната информация, устройството ще дойде с 40 вградени игри и ще се появи в магазините на 19 септември 2019 в две различни версии – за САЩ и Япония. Версията За САЩ. Genesis Mini ще дойде с два USB контролера с по 3 бутона на цената от 79,99 $. Докато японският Mega Drive Mini ще бъде снабден с 6-бутонен контролер и ще се продава за $60 или с допълнителен контролер за 80. Разликата ще има също така и в самите игри. Като цяло аз съм по-заинтересувана, защо просто не си вземете едно Raspberry Pi? Аз точно това ще направени да кажа. С всичките игри, които съществували. Да, ако случайно не сте видяли видеото на Гатака, в което той обяснява много подробно, много добре проблема с тези малки и готини устройства. И ако искате да си спретнете нещо наистина, което да изглежда като ретро конзолка, в същото време да има повече от 40 вградени игри и наистина да ви доставя уникално удоволствие и да ви направи един гейминг ревайнд. Също това е много яко име за някакъв сегмент. Gaming Rewind. Да. Добре, пишем го. Валя, записвай. Това ще е много яко. Брат, аз направил съм, може да береш от мене. Но няма значение. Ако не сте гледали видеото на гатачето, задължително го изгледайте. Много добре синтезирана и поднесена информация. Как, откъде, защо и какво трябва да си набавите, за да може да имате такова парченце, което наистина да ви върне детството, даже и по-малко, зависи от кутията, която си вземете за самата платка. Така, обаче е време да продължим напред с следната новина в нашата рубрика, а именно Borderlands 3, която е с първи геймплей трейлер. Който нали, сега горе-долу ще започнете да гледате. Gearbox потвърдиха съществуването на Borderlands 3 на техният пак си изпанел, символично наречен 2019 The Year of Borderlands. От този геймплей трейлер и от Mask of Mayhem тизера, който излезе преди няколко дни, успяхме да научим немалко неща. Може да видим как изглежда 4-те нови Wild Hunter-и, включително новата сирен с нейните въображаеми магически ръце, както и голям какво? Робот. Който най-вероятно роботи. Така, в трейлера виждаме голям брой нови и завърнали се от предишните серии приятели и врагове. Старите Wild Hunter-и се завръщат и за радост на много хора. Клап Трап също е един от тях. Ако някой не е умрял в предишните серии, той има много голям шанс да го срещате отново в третата част на играта. Действието ще се развива на Пандора, но в трейлера се вижда, че може да посещаваме и куп други светове. Разбира се, това няма да е истински Borderlands без неприлично голям брой оръжия. С огромно нетърпение чакаме да излезе повече информация около предстоящото заглавие. А до тогава
Borderlands 2. Ти между другото цъкал ли си? Не, никога. Супер забавна играта. Абсурд. Катрап е един от най-интересните, смисъл, така го кажа. Има герои в всичките медиуми, които или ги обичаш, или ги мразиш. Катрап е един от тях. Или им супер много му се кефиш, или му мразиш. Но минаваме към последната новина за днеска, която е свързана с едни наши много добри приятели. Аз не мога да повярвам все още. Да. Давай. А това е, че всъщност Нинджа, да, този Нинджа стримъра, ще се появи върху Red Bull. Е този на екрана. Ето, мога да го видя. Да. Така. Световно известният стримър Тайлър Блевинс, така, по-познат като Нинджа, естествено, ще се появи върху лимитирана серия кенчета Red Bull Energy Drink. Кенчетата ще бъдат пуснати в търговската мрежа из цяла Америка. Това превръща стримъра в първата звезда, появила се на национално ниво на кенче след Neymar GR през февруари 2018 година, което е доста сериозно, между другото. Защото Red Bull са Red Bull. Да, actually. Red Bull, които първи подписаха с Ninja през юни миналата година, са подготвили състезания за феновете в социалните медии. Голямата награда ще е Meet & Greet сесия с Ninja на предстоящите Red Bull ивенти. Образът на Ninja ще се появи на кенчета в 4 и 12 пака от стекове, нали, до изчерпване на количествата и най-вероятно няма да ги видим тук. Да. Най-вероятно да. Аз вече имам ново име за кенчетата на Red Bull. Какво? Кефчета на Red Bull. Така ги наричам. Не ти ли е кеф така? Все едно отваряш и даваш живот. Като цяло, между другото, гледам да лимитирам енергийните напитки, защото всъщност енергийните напитки са доста вредни. И особено, да, дами и господа, ако кои? Нямате, нали, нашите зрители, ако нямате 18 годишна възраст, повярвайте, да, ми, наистина не пийте кенчета, защото са супер вредни за вас. Да, като станете на 18, еволюирате, ставате левел 18 и тогава вече имате имунитет към вредните, а само към хубавите неща. Аз не мога да разбера. Но как ти тръгваш да обясняваш сега на 10 000 човека, където ни гледат, кое е полезно и кое не? Виса, ти колко като пиеш Red Bull, колко Red Bull пиеш на ден? Аз ли? Ако тръгнеш да пиеш, да кажем, на ивент. Ти прекаляваш вече. На ивент е съвсем друго. Колко добре, пак на ивент колко пиеш? Три. Аз знам от един приятел, 10-годишното и 11-годишното му момиченце, която казва, че нейните съученици и съученички пият по 4 до края на учебния ден. Е, това вече е несериозно. Да. Това е, защото мисля, се предлага... Това е много опасно. Не, знаеш ли, това е съвсем друг проблем, който трябва да засегнем в на кафе, където... Какво? Така, сега, да ти обясня, че се разсеях. Пия вода, не се притеснявайте. И кафе! Да, не, слушайте ме. Значи, и това съм супер сериозен с вас сега. Ако пиете Red Bull, задължително, едно шишенце минерална вода. Задължително. Никога не дайте да пиете. Това е като, как да ви кажа, бе, това е като да ядете обикновена вафла без кисело мляко. Не е яко. Да, окей е, но не е яко. А като е с кисело мляко... Коя те вафла с кисело мляко? Братле, аре стига, бе! Кекс с кисело мляко, не си ли яла? Не! Искам веднага сърца в чата да завалят за всички, които обичат обикновени вафли с кисело мляко и кекс с кисело мляко. Прасти, чата ще се взриви. Ти яв ли си? Не. Вие годи ли? Бате, къде попаднах? А? А? Добре, а таратора с хляб ли го ядете? Не, ти луда ли си? Но ти не с хляб е много вкусно. Да, и сирене. Окей, сиренето, добре. Така, слушай са, да обясня. Значи, по принцип, за енергийните напитки, проблема е, наистина, и аз го виждам, но проблема не идва от топ брандовете като Monster и като Red Bull, а според мен от някакви други, нали, примерно, защото виждам много често хората да пият енергийни напитки, които строят левче, кена. Всъщност проблема, да ти кажа, не е само това на цените, а всъщност повече факта, че за разлика от адски много неща, всъщност енергийните напитки не са забранени за под 18 годишна възраст, което се опитаха да го прекарат преди години, но не успя. Според мен ще опитат пак. Забранени са за под 18. Няма официална забрана. Чуваш ли? Не бе, няма. Адвокат Василева, няма. Чуваш ли? Дръж! Добре, сега ще го проверим. Дръж сега, искам на живо да се провери веднага.
Шегувам се, уважаеми зрители, вие гледате новините на Gplay TV. Ако са ви харесали, знаете какво да направите, а ако не са ви харесали, просто си помислете нещо хубаво, което ви харесва и продължете така напред. Gplay TV също Gplay TV също продължава напред. Ние ви обичаме безкрайно много. Аз, разбира се, и ето тази прекрасна дама. И ви пожелаваме приятно гледане, защото само след секунди Gplay TV продължава. Ако сме пропуснали нещо, чао и до след малко.